че вярва в отбора си и вярва в спасението. Сега страхотна техника на Бубакар Траоре. Пасите към Даниел Генов. Топката е за втори път в мрежата на Етър и тук някъде двубоят на практика приключва. Даниел Генов бележи за втори път в мрежата на Ангел Мартинов. Резултатът вече е 2-0 в 94-та минута на двубоя. И спокойно можем да кажем, че Ботев Враца прибавя много ценни 3 точки в своя актив. Врачани вече ще имат 22 срещу 28 на Локомотив София, отборът, който се намира на 14-то място. Тук основен принос за попадението има Бубакар Траоре, който се справи с Георги Александров, след това влезе в наказателното поле. Пусна успореден на гол линията пас.